Аз съм Делта Нинджа и днешното видео ще се опитаме да оцелеем до 50-та врата. Ние сме стигнали до 8-ма, защото малко играхме и така. Нека да започнем. Никога не сме минавали 50-та и се чуда какво. Искам да отида в шопа да си взема това. Кръста. Запалка, намерих запалка. Браво. О! Тук падат шкафове. Чакайте, ти как се отваря? Да. Ето е. Тук има ки. Ето го. What? От първия път. Оп, запалка за мен. Няма палец. Не, си имам пестинки. И аз имам запалка. Ще пушиш цигари ли? Ти що е мъжа? Тя е за да се светкам. Той пуши. Чувам се. О, пресветна. Ръж! Пресветна. Кричца! О, добре. Който харесва Shadow Hex, лайк. Кой умра? Да. О, дуб! Чакайте! Който 14-та врата. 15-та врата, човек, Митко. Така хора, 15-та. аз не съм много добър, не ме мислете за добър, защото видяхте ма. За нищо не стане. Ние не можем да играем да минем 50-та, брат. Къде си? Аз само се крил шкафовете, брат. Страх ме е този фигър, брат. Къде си? Майко чук някакво джужит и ма стресна и си вика мога близко. Чакай, Митко. Хора, пишите в коментарите съболезнования. Вчера кучето ми беше боснато от кола. Моля ви, пишете в коментарите. Запалка есть. Всички ти имаме. Фак! Джак ти излезна. И на мене ме излезна. Джак искаш да кажеш. От шкаф ли е? Брат, кои са тези джакове? Аз не ги разбирам тези игри. Той е много рядък и... Аз имам предвид, че просто не че не играя Roblox, просто не обичам да играя Doors, ама заради вас играя. Има 1% шанс да се падне. Шит! И ти си извадил този късмет. Спокойно, не сме присни. Сетна. Знам. Я ти влез първо. Тука. Така хора, ако малко ми забива. Просто Съжалявам за това. Просто Видях, видях нещо. Чакайте нещо, Цветна, следвайте му. Брат, ми ще не е хвъркнал, стига. Видях го, брат. Ето я вратата. О, шит. Трябва да търсим Ключ. Представяш ли си от първия път, на мене ми се е случвало. Ей, запалката ми. Влязох под легло. Брат, запалката ми изобщо не свети. Виждай! Брат. Ей, тук те с лампи да... Явно не сме си платили тока и зато и тебе, Митко. Не, още малко ще ми върхне тази запалка. Ей, ама тото май трябва да е някъде в началото. Митко, нямам запалка. Ти нищо не виждам. И аз нямам. Ей, при мен свети нещо. И при мен е зелен свет. Митко, Кажи. не сме си платили тока, бе, брат, то зато изтраха лампите. Абе, брат, той е в първоначалната стая, където че ме да търси. Е, чакай ти какой. Мали, чуете ли го това? Ключа! Бауе! Someone else... Митко, не дей от ключа. Той е дуб. Той е дет си скочи, не дей. Митко, казвам ти. Добре. Брат, видях ключа, беше задраскан, видях го, брат. И аз Видях го... номерчето.
И аз го видях. Беше задраскан. Я? Не дей, Митко! Не дей, бе, брат, ти е дуб. Чакай, слушай го. Аз какво ти казах? Сега трябва да отваляме, нали? Не трябва. Виж какво ще стане. Нищо. Трябва да минем от там. Там беше правилното. Аз ти казах. Не си ми казала. Добре, ама ти казах, че ти е дуб, тъй че имаш късмет, съм аз. Защото ще има джъмпскер. Браво, отвори. Отвори ли? Брат, аз ви казвам да не отваряте. Ето го правилната врата. Ето я правилната. Къде ще? Крица! Защо? Ръж! Крица, Да. шкафове! Хюсейн умира. Къде умираме? Защото видях, че няма шкафи. Ето го е от Кое бе? това. Пътя. Кое? Вие го намерихте чак сега ли? Само откъде, не знам откъде трябва да спа. Идвате ли? Не, защото не знам откъде трябва да се пъхна. Не. Къде сте, бе? Не знам откъде да вляза, бе. Вие хасно как там ли сте? Къде сте? Айде да не казвам. Митко, А? виждате ли ме? Някой вижда ли ме изобщо? Да, аз те видях и сега. Ела при мене. Веднага. Какво е? Ела. Атай. Хюсейн е тука. Митко. Да. Ела. Къде си? Хюсейн, ела тука веднага, е. Изчезнах. Къде си, бе? Много напред. На 23-та стаята. Добре, изчакайте му. Изчакайте му, брат. Аз си мислех, че ла няма. Аз съм на 22, бе. Не сме на 23-та. Ние сме на 25-та. Да. Ето два. Митко, къде? Брат, аз търсех и си викам тут къде, бе? Намерих ключа. Браво, е. Си много добър. Още записваш ли? Да, бе. Да нещо станало с рекординга, защото труд на вятър. Не. Нали казах, че ще стигнем, трябва да стигнем до... Fucking shit. Ръш, идваш ли? Не знам. Реши бе да се гне. Ти трябва да го цензурирам заради тебе. Да, понеже съм тъп. Брат, нищо не виждам. Тук по-тъмно. Видя ли как? Тук по-тъмно от някой. Да ни казвам, защото трябва да го цензурираш пак. Може ли да го кажем? Някои хора няма го разберат поне. Не. И ти за първи път го виждам. И аз сте. Ето виж шахта. Аре бе, брат! Аз я отворих вече. Тя до никъде не... Знам, аре, по-бързо. Къде е Хюсейнчо? Ало? Хюсейне? Хюсейне! Той даже не играе. Този пък. Да, виж, лефно е. Да. Нищо, ни двамата сме само май. Хора, един от приятелите си се отказа, че не е приятел, а предател. Така, който е нагоре. Делта Нинджа, искам да идваш нагоре. И така. Продължаваме. Делта Нинджа. Да. Да почваме. Няма да ти казвам името и толкова пъти, да знаеш няколко пъти съм ти казал името, че го цензурирай. Не, Да ти знаеш какво Делта Нинджата. Котко, молеца, махни се в мен. Така. О, фак! Очите. Не.
без да исках казах глупост, пак трябва да го цензурираш. Да. Трябва да гледам назадя, нали? Не надолу. Да си готов. Брат, трябва ни ключ. Фук. Чакай, не сега ще го... ти трябва да го цензурираш. Аз. Не, бе, то някои деца няма го разберат. Да, то почти никой няма го гледа, тъйче. Какъв е смисъл? Брат, къде точно имам ключ? Ха? What? Намерил го. И аз го намеря. Аз включих първи обаче. Ле, не мен. Митко, ръж, бързо, Криста. Чакай, всъщност не още. Аз ще кажа това. Идва. Чакай, влизай. Умрях. Тов пак. Базикам се. Как ще умреш за толкова смут нещо, бе? 33. Еми хора, още 22 и приключваме с това видео. Може да стане дълго, май. Трябва да дам на Да приятел. стигнем до нов челендж. Врата 100. Не, някой друг път ще е врата 100. И то на медиум. На медиум, да. Ай, на супер хард мод до врата 100, искаш ли? Брат, пак ми носите до никъде. Аз видях къде е и ръчката, те че ма следвай. И аз ще Брат, пото на някой ханджа. На такова е ръчката. Да. Да знаете хора, ако искате видео на супер хард мод, да. 5 лайка задължително и пак правим клип. 10 лайка, Митко, много малко е. Ау, сега те ли трябва да правим от? Представи си колко мъчени. Що ми вземаш картината от ръцете? Аз даже не знаех. Брат, защо? Ти не видя ли, че е по-голяма? Спокойно не ръш. Така. Коя ста? Имаш ли локпик? Може да има съндък тук. Ето е Съндък. Митко, няма повярваш, какво намерих. Намерих 2 съндъка пълни с злато. Дай единия на мене. Аз ги отворих без да искам. Ама тук има още, Къде са? Има 2 съндъка. Точно Единия за мене. Не, ти ги отвори двата. Хубаво е. Я да видим какво ще имаш тук. Ама ти ме ги взимаш. Не съм. Бомба. Ари, бей! Аз ще те чакам тук. Ай, газ. Аз ще чакам тук. Къде? Ти един лайфхак да си по-напреде. Ай, дай. О, Митко, виждаш ли макъв съм красив там? Пъгъл. Брат, Брат, е много страшно. Мразя да ме гони нещо. Много мразя ти да ме гони нещо. Фак. Добре, не се обърках. Брат, Сигма фанакът! Брат, Сигма фана! Ти умря ли? да, си, каквото е гаден. И така хора, това беше от нашото клипче. Дълго е, да, но ще се трудим като Shadowhex. Не баш... Не забравяйте да напишете рип в коментарите. Кучето ми го босна кола, не забравяйте. Рип. Рип, да, ура. И това ще от нас. така хора, това беше всичко от нас. Надявам се да ви харесал. И ако ви е харесал, дайте лайк и subscribe. И бай-бай.